Не съм сигурен дали ми се чува хубаво гласа от падащата вода. Но в името на добрия материал съм застанал под водопада с риск за живота си и снимам отново за вас. Предполагам колко са ми благодарни, че не говоря и не нарушавам всички природни звуци. Може би след мъничко ще продължа с нещо друго също вълнуващо.